Има кътче на планетата, където можеш да си отдавиш на истинско единство в многообразие. Но това несъмнено е Индия. Един различен свят, свят на контрасти, свят на цветове, свят на различия, отреден хаос. И там някъде между уличните пазари, изобилстващи от цветни сарита, блещукащи бижута, ароматни подправки, там, сред големите казани с храна на улични търговци, сред босите дичица и покритите жени. Там, сред цветовете, светлените, висящи жици, животните и хората, именно там, Вероника и Елена откриха своя дом. Тяхната работа ги отведе на едно от най-мистичните места на планетата, където откриха нетърсени неща, научиха неочаквани уроци и видяха непланувани гледки. Чуйте какво разказаха тези две момичета. Най-баналният начин. Аз открих нея, тя откри мен. И Индия е едно място, което е изключително магично, изключително зареждащо. И искахме да пренесем този заряд тук, в град Троян. Първа дата в град Троян, следващата дата е сега в Петрополе. В събота, 10 юни, от 18 часа. Следващата е 20 юни в Ботевград. Да. И да, надяваме се да сме успяли да предадем всички емоции, които ние уловихме там, чрез нашите фотоси. А какво ме привлече в Индия? Точно този контраст, който ние се опитваме да предадем като послание, защото името ни е Индия, изгубени в контраста. Говорим контрасти на хора, контрасти на много животни, контрасти на дори на сградите, на постройките, на живота там, защото в един момент ти си нали, така, на доста, на луксозно място, в следващия момент си точно в тези улички, където се притесняваш аз до края на вечерта дали изобщо ще оцелея. И ние точно на такива места се губихме, точно на такива места са направени всички тези снимки и някакси точно това е и посланието, което искаме да предадем, е, че защото ние лесно можехме да наснимаме разни забележителности, но както казах, ние успяхме да се съединим с тази култура, с която ние трябваше да живеем дълго време, така или иначе. Първото усещане, като отидете в Индия, какво? Ами културния шок няма как да не е. Стреснахте ли са първия път? Страх. Да. Страх. От какво? Аз се оплаших, не беше страх да ходя за магазина сама. Беше ме страх от всичко, беше ме страх да опитвам храна, беше ме страх да ходя сама където и да било, беше ме страх да пресичам дори, тъй като трафика е нещо. Шанта. Има светофари, които изобщо. Обаче то после свикнахте. Да, може би на първия, втория месец аз лично вече успях да се адаптирам, да се почувствам част от средата и да съм готова да се насладя на това цялото нещо, защото първият месец, както да се гледаме, за мен беше тест период и беше много шокиращо. Точно за това на много хора изобщо не им харесва Индия като отида, защото за тази Индия, за да може да се потопиш в цялото това нещо, трябва време определено. А какво научихте от Индия? Спокойствието, може би, ако имаше нещо, което наистина исках да взема от тази държава, е това спокойствие, защото ти излизаш навън, то е трафик, то е хаос. Обаче, като се загледаш във всеки един човек, цари едно спокойствие и всеки един, когато тогава, каквото е станало, то така е трябва да стане. Едно такова смирение, което при взимане на решение, това нещо ми много помага. И определено е нещо, което аз искам да взема от там. На вас, Елена? Аз си взех. Общо взето се убедих в себе си, че мога да оцелея в всякакъв хабитат. Убедих се в себе си, че съм способна на много неща и съм способна да преживея много неща, способна съм да свикна с много неща, да пречупя много неща в себе си, да променя много неща в себе си. Въобще готовността си за адаптация в себе си не знаех, че го притежавам. Важно човек, като отиде там и не да сравнява, нали, ние си имаме това при нас и така, нали. Идеята е да се адаптираш, да се впуснеш в цялото нещо и да го живееш както хората там го живеят. Защото... А сега в България можете ли, примерно, да заживеете по индийския начин? А така ме наричам. Ами, ние смея да кажа, че до някаква степен много неща сме си ги задържали. От гледна точка на цветовите комбинации в туалетите. Така е ясно. Другото, което е, че при тях е много важно.
обаче вътрешния свят, не толкова материалното. Може би това е нещо, което ни успяхме така да си поплатим в живота сега и да оценяваме нещата, които имаме, защото като отидеш и видиш хората как живеят. Изложбата може да се види в Туристическия информационен културен център град Троян. Заповядайте!